Така, сега ще ви покажа трите най-използвани от мен Linux команди. За целта трябва да влезем в терминала. Аз съм си го изкарал на десктопа, обаче за тези, които не са си го изкарали, не знаят къде се намира, отиваме в меню, администрация на системата, терминал. Сега трябва да влезем като root. За целта използваме командата sudo. apt, това е инсталатора на пакети. Update. Да апдейтнем хранилищата. Иска ни паролата, естествено. Набиваме си паролата и хранилищата ни се апдейтват. Втората команда, която аз използвам също много често, това е sudo apt-get upgrade. Тя е за апгрейдване. И третата, най-използвана от мен Linux команда почти всеки ден, е auto-remove. Sudo apt-get auto-remove, която е за автоматично почистване от ненужните файлове. Това са трите най-използвани от мен Linux команди. Чао за сега, абонирайте се за канал, камбанки и така нататък, знаете си всичко.